става, хора? Аз съм на Playboy YouTube и днеска с мене и днеска викаме да почнем едно сървърчето. То от сутринта ли да знам? Да. Не от сутринта, ние Стига от 5 часа. Да, пък сега е 6:30. И тук малко сме се развили. Тук съм на едно островче, което така го намерихме. Да, не сме го направили. Да, сега ще ви го покажа и... Ако ми се спая. Така. И мене да репета. Точно сега го направихме. Ето го. Там... Абе, ще го направя хубаво. После. Тук е на андробазата. То това го ползва за мина, не за база. Да, за мина. Той си прави дробаза, ето мината, там има лава. Тук и легла, там не е пълен, защото нямаме бухи. Дай малко. Респект на 7 милиона. Чакай аз. Ще се върна след малко. Хора, оправихме с храната, и аз имам 14 и него му дадахме останалите пържоли, които имахме. Да, не знам, що нещо FPS-а. Когато почна да снимам, лагва, да я знам. Сега и той ще го пусне. Линк пак ще има за всички, Facebook страници, всичко. Такова хора? Ние убихме Ender Дракона и умряхме, защото... Твърде. Ама не в този сервер. Миналия? Да. И тук има още Чакаш и аз. Хора, върнах се в Нендъра сме, Андро почна да купае кварц. Аз ще почна по този начин. Та хора, аз не съм за кварца. Ние дойдохме да експорнем за... Ние дойдохме. Темпъл, не за темпъл. Чакай с компаса, тук ли ми? Тук ми. Ама той е грешен компас, няма да ходим надалеч. Не е грешен. И малко се загуби, като ходим там. Ама то ме доведе до тук. Той ми показва стрелката къде дойде и... Ама то май това не бачка този компас в това. Ама чувам газ и гадно. Съм тук, няма как ме убия. Аз съм 6 лева. Само аз ли имам някакъв лак тук малък? Има ли газ? Газ. Тук ли? О, аз излезнах отвънка. Че да не му снайпне. Вънка тук, където има много кварца. Да. За мен. Нали е много? Аз ще помогна. Да, бе. Къде отиде, бе? Близо съм. Ама кеф не да портали, които направо ме настават в темпъл. Не в темпъл, бе! Не е дързамък. Коледа е сега, всички по света. И се събуждаме и... Ого, 80 лева. Пигмен ли удари? Не. Какво стана? Аре. Къде беше пътя? Тук. Има малко падна. Ей, за малко да падна. О май гад. Омага. Гледай го, слага си гравел. Да, точно тук е. Добре, ама аз как си... Аз съм по портал. Коледа е сега. На всички по света. Да. Това го чу от Джорджана. Коледа е сега. Хора, върнахме се, наспахме се, нищо. Щях да кажа, ебахме се.
Мен ми западна Fire Spec, не ми пука. Да, бе. Да бе, ти се ще да видиш. Аре, значи сте една тук. Не съм да кажа, ей. Да бе. Сигурно е. Джъмп. Коледа е сега. Кой ще кажеш, кой си направих? Няма тук. Моята къща виж отгоре. Да не те уби паяк. Тук бе, дето имам. Дай ми да пада. Отдолу ти я дам. Отдолу ти я дам. Къде остави? Тук е са. Опа, компаси. Дай малко. Опа, не те видя. Чакай малко да енчантна една книга. Къде са книгите? Дай първо да видим меч. Бено Фарпот! Как бе? Ползвам си амвил, нали? Не амвил, това. Чантинга. Не съм го ползвал. Или пак си. Ползвай ли? Дали ще е хубаво? Как бе на Фарпот? Преди малко ми беше... Да. Дръпните малко си. И какво става, хора? Върнах се след кратка, не много кратка, но за вас кратка пауза. Както виждате, започнали сме един проект много голям. Той започна една много яка къща. И аз се върна като почна втория етаж, защото има много работа. Хора, готови сме. Той си направи къщичката. Аз мини хотела. Ето го. Ето го. Отнеми 14 стака май камък, нали? 14 стака камък. Вътре още не съм го позавеждал. Ето го островчето. И там отгоре намерихме картоф от едно зомби, нали? То ти го намери. И сега вече имаме и картофи. Там нататък има едно село, което взехме репички. И затова имаме сега там репички. Уит. Ето, много яко му се получава. Да. Аз този епизод главно го направих да ви покажа какви проекти имахме и... Не, няма да е само това. Когато имам много камък, ще го продължавам още етажи нагоре. Ти ще правиш ли още къщи? Или ти цяло селце? Ето, хора, това ще е... Това е къщата. Тук това прасема нерви, ще го е бълга, нищо. Според мен се получи много фенси. И неговата къща е много фенси. Да, определено. Той е сървър. Го играем от днеска и вече имаме... Тук аз му издълбах едно нещо тук, нали, да искаше той да направи една тераска и аз викам, ара да му издълбаем едно. И както виждам, той си е направил тераската, просто още... Май си изгори фенсовете, май, нали? Изгори с фенсовете и не можа да го довърши. И... Чакай, аз ако си спомням, тук отдолу бях пробил още едно, без да искам, когато ходих за камък. Да, ето го. В мината това води. Тук викам аз да му го направя един таен вход. Яко си обзавел. Та хора, викам това да е за епизода. Ти кога ще го свършиш още, ще строиш. Защото аз това го снимам вече 100% от един час ми е на пауза. 100%.
Ти ходи за много дърво и събра много дърво. Аз ходих за много камъки, аз събрах много камък и купахме около по един час, два. 3 максимум. Нали? Да, ето уит тук всичко. Тук ми е гърдинките. И това ще е от хотелчето. Там не знам защо съм го направил. И това дърво е много яко. Чакай да видя. Да. Ето там, както виждате, има листа, които още не са паднали. Оттам взехме обсидиана. Да. Както виждате, готно ни се получи и на него и на мене. Май измислих дъмнела, твоята къща. Или моята, да я знам, ще измислиме. Ето неговата, ето и моята. И да. Ти какво ще кажеш за край на клипа ми? Аз бях Преслав от Третимано, Playboy YouTube и дайте един лайк, коментирайте и кажете дали ви е харесал хотела и дали ви е харесала неговата къща. Неговата е много яка, вижте отвътре шахмат, да, шахмат. Харесайте и коментирайте и да не забравяйте да се сабскрайбнете. Аз бях Playboy YouTube, с мен беше Андру. И да, това ще е всичко днес и бъба хора.